Скъпи приятели, финалната ми история тази вечер ни пренася в света на тропическата джунгла, където сред гъсталака едни точно определени животни очаквали нерадостната си съдба в един огромен капан-трап. В този човешки капан били паднали всякакви животинки, включително един вълк, един заек и един лъв. По едно време едно от животните пръцнало и в трапа се разнесла крайно неблагоуханна миризма. Изнервения вълк сграбчил зайчето и му креснал: "Ти ли пръдна, бе?" А лъвът се обадил: "Не, аз пръднах." Тогава вълкът се обърнал към лъва и казал: "Супер!